Това е стандартният стоматологичен имплант. В зависимост от марката, цената и качеството на импланта, той е изработен от различен по чистота титани. Винаги присъстват и други примеси на други метали. Те много често са причина за реакция на организма към импланта, дори може би за отхвърлянето му. От своя страна, това е голям скок в стоматологичната имплантология. Това е циркониевият имплант. Той е изработен от 100% чист цирконий, абсолютно хипоалергичен и изключително добре биологично поносим от организма. Реакцията на костта, на меките тъкани и на венеца към този имплант е максимално приближена до реакцията към истински зъб. Затова този имплант е изключително по-надежден и по-сигурен.